Бих казал, че сме горди с това, което сме постигнали от гледна точка на бюджетните години, тъй като през всяка година от 2016 насам нашият бюджет, т.е. предложенията, които правим, са умерено прогресивни и тази година бюджетът, който ние ще предложим, а в последствие разбира се и ще претърпи най-вероятно промени, ние сме заложили 8% увеличение в различните дейности, говорим за местните приходи. Това, което можем да кажем е, че през последните 3 години правим планирането си така, въпреки упреците, правим реалистично планиране и се оказва, че ние го постигаме с над 100% изпълнение на бюджета, което говори за едно добро и успешно стратегическо планиране от страна на общината. Независимо, че бюджета се увеличава с всяка една година, ние сме го постигнали без да увеличаваме местни данъци и такси. Нека да се уточни това. Това сме го направили през по-добра събираемост и самия факт, че през последната година имаме ръст на не само на събираемостта, но и на големи сделки на имотния пазар. Това означава, че бизнесът в Добрич се развива и върви с добри темпове и климатът за малките, средни и големи предприятия е добър. Акцента ни тази година е функция образование. Вече няколко пъти го споделихме и господин Йорданов, и доктор Баева, че тази година големите промени и големите събития ще се случват в функция образование и по-точно в детските градини на нашия град. Представения проекто бюджет, който е качен на сайта на общината и който вие имате в ръцете си, е в така наречения формат бюджет на гражданите, т.е. достъпен за четене формат. Как сме го формирали 2019 бюджета? Това са единните разходни стандарти за делегирани от държавата дейности, разчетените взаимоотношения с централния бюджет, както и преходните остатъци от 2018 година, а в собствените приходи имаме 3-годишна бюджетна прогноза за периода 2019-2021. Рамката на проекта за бюджет. Бюджетът е 65 726 517 лева, от които приходи за държавни дейности 40 860 693. Местни приходи 24 865 824, като само тук мога да вметна, че увеличението на общата сума на бюджета е с 7 600 000, или това е 13% повече от бюджет 2018. В държавните дейности увеличението е с 17%, в местните дейности увеличението е с 8% спрямо предходната година. Взаимоотношения с централния бюджет през 2019 година виждате в последната колона, че има значително увеличение в всички бюджетни взаимоотношения. Общо 6 200 000 през 2019 е предвидено да получи община Добрич повече, отколкото в началото на 2018 година. Основни показатели, които сме съобразили в проекта за бюджет: новата минимална работна заплата от 1 януари 560 лева, увеличението на всички единни разходни стандарти за делегирани от държавата дейности, както и предизвикателството за нас, въвеждането на системата на делегирани бюджети в детските градини от 1 януари. Тази година също виждам, че не са предвидени средства за увеличаване на средствата за спорт. Равнището е също като миналата година. Така, моето предложение за увеличаване на парите за спорт през тази година, тъй като от началото на вашия мандат до тази последна година средствата се увеличават с 65 000 лева, при условие, че в бюджета на общината се увеличава с 19 милиона, извинявайте, така съм се записал, направих справка в сайта на общината. Направих си труда да погледна колко планува съседната на нас община Балчик, която всички знаем колко спортни успехи има. Тяхният проектобюджет за спорт е в размер на 1 300 000 лева. Само футболният им клуб 800 000. Имам предложение за осигуряване на средства допълнително извън бюджета за спорт за осигуряване на честванията по случай вековният юбилей на футболния клуб Добруджа. Това не мисля, че някъде е предвидено. Ако е предвидено, нали, моля да ме извините. Тъй като разбрах, че тази година всички подобрения по стадиона, които са извършени, са за сметка на бюджета на футболният клуб, включително подмяната на седялките. Всички знаем, че стадионът е общински. Предстои ни европейско първенство за девойки. Искам да попитам дали ще се предвидят тази година. Разбрах, че има входиран проект за подобряване на стадиона, който да изисква на
изискванията от УЕФА. В тази връзка ще се предвидят ли средства за изпълнение на този проект? Говоря за средства извън проекта Красива България. И като последен въпрос, не е пряко свързан с бюджета, но защо 2 месеца и половина? Записал съм се, че на 30 октомври Общински съвет Добрич взима решение за отдаване на 15 броя рекламно-информационни елемента след постъпилото искане на Еврофутбол. Защо 2 месеца и половина след това търгът не е обявен? Поне аз не го намерих на сайта на общината. И в тази връзка бюджетът последната година няма ли поне малко да бъде по-спортно насочен, въпреки че вашата предизборна кампания, господин Йорданов, беше основно и в спортните клубове? Щяхме да го предложим, ако не трябваше да плащаме малко над 3 милиона финансови корекции. Разпределете го на 3 години по 1 милион. Ето ти. Предвиждаме за юбилея на бюджета допълнително да има средства, за да се чества както трябва. Според мен вървим в правилната посока за увеличаването на бюджета. Другият въпрос е колко време е нужно, за да се стигне до нивата, които вие искате. Според нас и според, да не казвам според нас, но според мен още поне една година трябва, година и половина, за да стигнем нивата от близо милион на бюджет за спорта. Да, да ми са пояснения за рекламно-информационните елементи. Подготвени са документите. В понеделник ще бъдат качени на сайта на общината. Като в момента по предварителни разчети на базова наемна цена, очаквания годишен приход е около 43 000. В момента, в който се изключат договорите, ще бъде актуализиран бюджета. Като, разбира се, право на спонсора, ако желая с по-голяма сума да подкрепи футболния клуб, съответно да предложи по-високи тръжни цени. Депонирах предложения, които трябва да са нашите предложения в бюджета за 2019 година в информационния център. Накратко, нашето предложение е във връзка с инфраструктурата в квартал Изгрев. Също така да се изгради препятствие за намаляване на скоростта на моторните превозни средства, тъй като много добре знаете, че там живеят много компактно масово ромско население с много деца. Да се определи от общината обозначено място, къде може да се сложи кофите за смет. Също така сме предвидели в нашето предложение извозване на смета, улично осветление и спортна площадка. Ще помислим в тази насока и да се опитаме да, освен инфраструктурата и това, което желаехте за графика за сметоизвозването, ще се опитаме наистина да положим усилия да се изгради такава детска площадка в този район. Не е тайна за вас, че след като премине водния цикъл там, има и едно по-голямо възстановяване по Аглекина поляна на улицата, така че там ще придобие малко по... не малко, а нов вид самата улица, така че от инфраструктура ще бъде голяма част решен проблема. Като заговорихме за инфраструктура, точно предложенията, които ще входираме ние с моя колега Тихомир Маринов, касае точно инфраструктурата. Забелязваме, че до мен достигнаха множество сигнали, също така това е наблюдение, което всеки наш гражданин прави за крайно трагичното състояние на уличните спирки. Съзнавам, че това се дължи на вандалски актове от недобросъвестни нашите граждани, но трябва да кажа, че има спирки в града, които дори не са обозначени, липсва дори обозначение за спирка. Като такъв пример мога да покажа примерно двете спирки по улица Хан Тербел в посока към Рилските блокове, има и на други места в града, където просто не се знае къде е спирката. Освен това, изпочупени спирки за градския транспорт. Миналата година бяха предвидени 25 000 лева за изграждане на спирки. Те бяха похарчени и за пешеходни пътеки, така беше предвидено в бюджета. Затова предлагам с оглед на трупалите се проблеми с спирките за градския транспорт и тази година да бъдат заделени целеви средства. Моето предложение е за 50 000. Разбира се, може би и по-малко, но така или иначе да почне да се прави нещо по въпроса за спирките. Друг въпрос, който съм повдигал многократно, преди 4 години, в навечерието на една друга предизборна година, беше направен половината от южния тротуар по Хан Тервел, въпреки че заявките бяха, че средства, които тогава се отпуснаха 60 000 лева, ще стигнат за целия южен тротуар. Не стигнаха за целия южен тротуар.
Тази година бяха предвидени средства, с които се оправяха тротуарите по централните улици, но мисля, че е време да се обърне и на кварталите. Така, мога да кажа, че съм упълномощен от хора, които живеят по улица Хан Тербел, да поставя въпроса за заделяне на средства за довършване, дори поетапно, дори да не е изцяло тази година, на тротуарите. Освен това, други сигнали, които достигнаха до мен, са за ужасното състояние на улиците в района около Хуманитарна гимназия след дейностите по водния цикъл. Доколкото знам, тези улици не са предвидени за цялостно преасфалтиране, а те в момента са в такова състояние, по-голямата част от тях, че до такава степен компрометирана настилката, че със сигурност частично асфалтиране на изкопите няма да свърши работа и траповете и неравностите ще останат. Затова апела ми е, тук не съм посочил конкретна цифра, защото това няма как да се сметне, но апела ми е чрез инструментите, които има общината и при актуализация на бюджета след приключване на дейностите по водния цикъл, наистина да се помисли за този район на града. Наистина там, не знам дали сте ходили, скоро аз преди две седмици бях там, там наистина има улици, където положението е отчайващо. И със сигурност не могат да бъдат възстановени с частично асфалтиране. По въпроса с спирките, напълно съм съгласна с вас. Наистина вандализма се шири явно доста безпрепятствено и се рушат така добре познатите ни зелени хубави спирки. Но предвиждаме и продължаваме да предвиждаме в бюджета на предприятие Комуналстрой и подмяна на страниците, на които са счупени на тези спирки. Като разбира се, ще се опитаме да направим и поне две нови спирки през тази година, така както направихме и през 2018, защото инвестицията е сериозна, а пък наистина много средства поглъща ремонтирането на повредените, та съответно остават и много по-малко за изграждане на нови. Но ще се постарам това да се случи. Искам да ви успокоя и да ви уверя, че всички дейности по водния цикъл, тъй като много широко се обсъждат, че тук виж само траншея щял да се асфалтира. Да, говорим за идеалния случай, когато улицата преди дейностите по водния цикъл е в добро и нормално проходимо състояние. След дейностите по водния цикъл надзорът ще обхожда всички улици и трасета. Това, че се копае само на едно място, не значи, че не се образуват други странични неравности, да ги наречем, от дейностите по водния цикъл. Те също ще бъдат възстановени в първостепения си вид, така че няма място да се притесняват. Аз също съм обикалял в този район, виждал съм и знам за какво става въпрос. 2019 година това нещо ще се изчисти. Относно за тротуарите, да ни звучи нескромно, но до края на 2019 година нашия град няма да е виждал толкова много тротуари направени. Защо? Защото спечеленият проект по трансгранично сътрудничество, който сега започваме края на януари месец да реализираме, ще възстанови тротуари и алеи по булевард Добруджа от частта на Шел до Рилци, говорим за велоалеи, включително цялата тротуарна мрежа от Албенска Добротица по Никола Петков до булевард Добруджа. Това са над 4 км тротуари само там. Включително за тези допълнителни 6 улици в централната градска част няма да ги изброявам, знаете ги, общински съветник сте и на всяка сесия ги говорим. Включително и булевард Добричка е булевард, така наречения булевард на гарата и Панайот Хитов. Това са тротуари, не знам, да не ви изложено над 10 км. Само тротуари. Говорим. Господин Родонов е запознат с проблема, който искам да ви кажа. Авторизиран съм от живущи на Емона 3 блока. Проблема е, че той блок, откакто е построен, не е нито чикалиран, нито асфалтиран. Откакто е построен. Това е 30 и кусор години. Общинска собственост. А тая война, която я водим, казано меко, е от 2011 година. Не можем да се стигнем до жилището нормално не изцапане. А когато вали дъжд, искам да поканя всички, които са в тая зала, днеска, например, да дойдат и да видят как живеят хората в този блок. Вярвайте ми, това е ад. Ние живеем на село на Бузлука с народни български приказки. Да ви го кажа. Това е ужас. Плюс към всичко това имаме жена инвалид, която не е излизала от 4 години от блока. Защото не може да слезе по стълбите. Второто нещо. И аз питам,
Кога най-сетне ще дойде нашия ред? От 2011 година водим тази борба. Ще задам първия си въпрос към госпожа Димова по отношение на функция здравеопазване, където в финансирането за дейността на Общински фонд здраве и фонд инвитро са предвидени сумата от 50 000 лева. Не е посочено тази сума как е разпределена между двата фонда и може ли да се разбира, че е по 50 000 лева за всеки един от фондовете. На следващото място в проекта за бюджет в функция жилищно строителство БКС и опазване на околна среда е предвидена сумата за изграждане, ремонт и поддръжка на уличната мрежа от 2 484 000 лева, в това число зимно поддържане на уличната мрежа. Да се разбира ли, че под тази графа за поддръжка на уличната мрежа влиза и миенето на улиците, тъй като предвид факта на режим на воден цикъл, целият град е засипан от прах, фини прахови частици и разни други работи, които в момента създават само добри условия за работа на автомивките. И на последно място, това, което господин Йорданов е обещавал не за първи път, е средства да се отделят за преасфалтиране на две улици, които са заключени около училище, около детска градина номер 17. Касае за улиците Доран Кулак, Липите и Бачо Киро. След като премина водния цикъл по тези улици, асфалтова настилка липсва вече. Видно от проекта за водния цикъл, там не е предвидено асфалтиране. По отношение на здравеопазването и двата фонда, това е общата цифра за двата фонда. Както казах и аз в началото на представянето, този бюджет, който виждате, е в така наречения формат за гражданите, т.е. тук информацията е много по-обобщена. В Общинския съвет ще бъде внесена детална информация за кой фонд, колко средства, колко са от преходни договори от 18-та година на останали неразплатени, колко са новите суми, които могат да бъдат разплатени през 2019-та. Това просто счетохме, че тази информация не е нужна днес за това обсъждане. Затова не сме я представили. Жилищно строителство БКС е околна среда. Миенето не е в частта поддържане на улици, то е в план сметката за чистота. Да, отново е в тази функция. Да, предвидено е като такова всички улици в града, но самата план сметка Общинския съвет я разглежда на своята сесия през месец декември. Не прие новото предложение, което направихме, така че към момента остава да действа план сметка чистота за 2018 година. Съответно, разходите, които са разчетени там, сте се запознали много подробно с тях. Водният цикъл все още не е започнал цялостно възстановяване на уличната мрежа и през февруари ще започне. Всичко, което са разрушили, а всичко друго, което е старо и неремонтирани пътища повече от 30 години, ние ще се упокрием. Преди да бъде качен проекта на бюджета, организирахме от Политическа партия ГЕРБ приемни с граждани. На тези приемни постъпи едно предложение, всъщност няколко предложения. Едното предложение от граждани идва от граждани от квартал Рилци. Те предлагат да бъдат отделени средства за изкърпване на огромните дупки по улица Искър, която е в квартал Рилци, както и да бъдат монтирани легнали полицаи около детската градина в квартал Рилци заради сигурността на децата. Също така предлагат през зимата снегопочистването да снегопочистващата фирма да почиства улиците на квартал Рилци, така както почиства и улиците в града. Хората искат да получат яснота. Ще бъде ли изградена канализационна система в квартала в обозримо бъдеще? Това е от жителите на квартал Рилци. Следващите две предложения не касаят Рилци. Предложението е да бъдат отделени средства за почистване на парка зад паметника Хан Аспарух в размер 50 000 лева, тъй като в момента това е опасна зона за хората, които преминават по улица Батовска и по улица 25 септември. Следващото предложение, което правя, е да бъдат предвидени средства в размер 15 000 лева за изграждане на стъклена преградна стена от ПВЦ или от алуминиева дограма зад западната трибуна на спортна зала Добротица. Това ще допринесе за икономии за отопление и за вентилация в спортната зала. Първо, наистина ще обърнем внимание на всички улици и булеварди, които са пътни, главни пътни артерии и не са ремонтирани повече от 30 години. Това е пътя за Рилци, Кирил и Методи, Никола Петков, Детеменуга, Детелина. Със сигурност наистина ще се опитаме да насочим средства и в малките улички след тези големи мащабни ремонти, които започват от края на януари.
канализация в квартал Рилци ще има, ако бъдем подпомогнати от държавата, тъй като това е огромна инвестиция, на която общинският бюджет не е способен да отговори. Колкото до нашето участие в този процес, ние в капиталовата програма за тази година, както и миналата година, сме заложили същата сума за нашето самоучастие, ако нашето предложение към ПУДОС бъде одобрено. Иначе технически проекти за канализация има и ние с тях кандидатстваме за финансиране. Както предполагам, го правят и други общини. Зимното поддържане в квартал Рилци, както всяка година, и тази година ще се прави по същия начин, както се прави и в основната част на града. Зимно поддържане по договор се прави по улиците, които провеждат градския транспорт и осигурява достъп до важни обекти, от които града има нужда, като болницата, общината, областната управа и други подобни институции. Така че няма разлика в отношението между града и не града, както така го представихте. Във връзка с предложението, което беше направено преди малко от гражданин, просто не мога да кажа името, не го запомних, за програмата за реализация на благоустройствени мероприятия върху обекти общинска собственост с участие на местното население и тяхното предложение участието на местното население да бъде 25%, на общината 75%, предлагам в точка 5 целева субсидия средствата от 100 000 да бъдат увеличени на 150 000, за да може евентуално да се реализира това тяхно искане. Това е едното ми предложение. Другото ми предложение е в функция жилищно строителство, БКС и опазване на околната среда и промените, които са в закона за чистотата на атмосферния въздух. Правим предложение, а то е всъщност и с ангажимента на кмета и на общинските съветници, да бъде закупена станция за автоматична измервателна станция, т.е. да бъдат предвидени средства за такава станция в размер на 10 000 лева за контрол качеството на атмосферния въздух и въздуха да може да бъде измерван в различни части на града ни. Не мога да не взема отношение за улиците. Знам, че става въпрос за воден цикъл, но тъй като колегите преди мен взеха отношение за определени улици, искам съответно да обърнете внимание и да проверите улица Хан Крум, която не е ремонтирана може би 50 години. Да, в момента там е минал водния цикъл, но там няма никакви наченки на асфалтова настилка. Такива са и улиците в трети квартал. Искам да чуя визията на администрацията за обществения транспорт и в конкретика за интегрирания градски транспорт, който коментирахме толкова пъти. И за съжаление към днешна дата няма никакво развитие. Планирате ли, имате ли виждане в последната година от мандата да отпочне някакви действия, защото за мен, и не само за мен, и за множество граждани, този въпрос е много важен. За да ви дадем стратегия за цялостно развитие, която сме се опитвали да направим през последните няколко години и на два пъти се отхвърля, ще ви дадем трета визия. Но тази визия не се дава, нали, за 3 минути. Съжалявам, но наистина можем да го направим без, по време на комисиите, това, което изисквате, да ви се предостави какво смятаме и как да се случат нещата в интегрирания градски транспорт. Казват, че никой не е пророк в собственото си село и това е видно от ежедневието ни, защото обществото ни е по-склонно да сочи нечии кусури, вместо да възхвалява постиженията, камо ли усилията, които някой полага. Предложението ни касае болницата, въпреки че би могло да се приложи и в други елементи от социалния живот. Повишаването на стандарта на услугите в болницата зависи от доходите и т.е. от броят на пациентите й. Задържане на добри лекари, закупуване на добра апаратура, по-добри битови условия. От друга страна, броя на пациентите, дай Боже здраве всеки му, зависи от добрите лекари, добрата апаратура, добрите битови условия.
Предложението ни е следното: да се отдели финансов ресурс от страна на общината за медийно популяризиране на добрите лекари, добрите практики и добрите резултати в нашата болница. Да се направят филмчета и да се разпространят активно в цялата област, а защо не и съседните. Да се акцентира на привлекателните страни. Малко по малко това трябва да даде първите резултати. Това, което аз искам съвсем накратко да попитам е, има ли начин да се предвидят средства за достъпна среда на обществените обекти, киното, органовата зала, огледална зала. Днес имах удоволствието да поканя известната наша оперна певица Константина Петрова на премиерата на филмчетата от филмовото предизвикателство. Тя с мъка ми разказа, че няма как да стигне до залата на кино Икар, тъй както няма как да гледа учениците си оперни изпълнители в органова зала, тъй като не може да стигне до нея по стълбите, нито в огледална зала. Знам, че е трудно, архитект съм, напълно ми е ясно, но трябва да се намери някакво решение, още повече, че закона го изисква. И другото, което исках да кажа в отговор на предложенията от БСП, това, че много съм съгласна да се вдигне бюджета за гражданските проекти, ако това е възможно, за да се направят повече такива проекти, и по-скоро не съм склонна да се вдига процента на общината, за да може наистина на повече хора да се откликне. И другото, което исках да кажа, е, че в града аз знам поне за няколко станции за мерене на въздуха. Лично моето семейство закупи такава и имаме на фасадата. Данните от тях веднага, във всеки един момент, могат да се видят в интернет, така че това не е проблем, който според мен изисква излишни финанси. Аз по стечение на обстоятелствата, темата, която искам да коментирам, се коментира от няколко човека. Това е въпросът за тези прословути 100 000 лева за публичните средства за облагородяване колблокът пространство. Сега, миналата година аз участвам в тая комисия, която разпределя тези средства. Смятам, че 100 000 лева са абсолютно достатъчни. Изхождам на базата на миналогодишния опит и по-миналата година. Средства достатъчно миналата година, за сведение на тези, които не са запознати, около 45-6% останаха неусвоени. Вярно, причината беше завишаване на процента и аз мисля, че там малко надценихме нещата, като приравнихме участието на гражданите с фирмите, както беше разликата 25-50, приравнихме го, но за мен лично това беше една грешка, която ние гласувахме в Общинския съвет. Моето предложение тая година да бъде 70% участие от общината и 30% от гражданите. Трябва да ви кажа, наблюденията ми от миналата година и от по-миналата, там където са случили такива партньорства, друго е когато да извадят гражданите пари от джоба си, по друг начин стопанисват това околоблоково пространство и по друг начин разсъждават и милеят за него. Така че аз ще го направя и в зала на сесия. Предложението е, смятам, че 100 000 лева, повтарям, че са достатъчни. Разпределението 70 на 30 мисля, че е най-справедливо.